Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео, как сте видяли по заглавието, ще пранкваме баща ми. Доста дълго време се чудех какво да го пранкнем и какво да го излъжим. Не бях много сигурен, но дойдох до идеята да го излъжим с това, че майка ми е бременна. Той ще откачи, майка ми също ще откачи, но това ще го мислим след като направим видеото. Но преди да започнем, ако и вие искате такъв свитчер, такава тениска или такава мишка, може да отидете в линка, който ще бъде долу в описанието. Също така, ако си вземете някой от нашите артикули, ще ви помоля да ми изпратите снимка в Instagram или в някои другите ми социални мрежи. Най-вероятно скоро време ще пуснем нови свитчери и нови тениски, но не съм сигурен, казвам само, че може да пуснем. Така, ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Също така, ако имате някакви идеи за други подобни видеа, може да ги оставите долу в коментарите. Така, да започваме. Така. Само да се преместим. Тъй като баща ми няма iMessage, не мога да му пиша в iMessage, затова му пиша в Viber. Който той по принцип ползва. Който по принцип, както казах, ползва Viber, който сета. Казвах, мислята ми беше такава, че той не ползва iMessage, затова му пиша в Viber. След това част. Това са точен отговор. Той всъщност дори не знае, че съм пранквал майка ми по този начин и не мисля, че ще се усъмни по някакъв начин, че го пранквам и него. И затова отивам директно на въпроса, тъй като не искам да ви губя от времето. Казвай. Ще ходим утре. Някой няма да иска малко и така да го държа по напрежението, да не разбере точно какво се случва. Че не знам дали ще ми говори скоро. Упс. С кого е говорила бе? С някаква жена. Човек ще откачим. Нека се дърпим малко по-назад от камерата. Там.
Той човек отговори много бавно. Какво прави, какво ги говориш? Когато чух тя да ходи... Как се казваше видеото? Мисля, че може да бъде бременна. Направо му пише, че мисля, че може да е бременна, за да може да зацепиш с това. Не, той доколкото разбрах за теб, обаче... Изпаща ми хилищи. Сериозно ти говорим, човек. Ти мислиш, че е сега. Горкият човек. Защо да питам? Пиши сега. Майки ми ще ме убие. Със сигурност. Че ме скъпва. Не, казвам, няма смисъл да се разправим с него, защото ще се обади и после пак на мен ще ми се цупи. Така хора, мислих си, че по друг начин ще се развие като цяло тази ситуация, но явно не ми се получиха много работите. Вие преценете дали той се хвана или не и ми напишете вашето мнение долу в коментарите. Също така, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и ако имате някакви идеи за нови видеа, може да оставите долу в коментарите. Чао и до следващия път!